Здравейте от студиото на БНТ в Русе. Започва предаването «Линия култура». На днешния ден, 9 април, през 1667 година, в Париж се организира първата в света публична художествена изложба. И ако за времето си това е било голяма рядкост, то днес галериите не смогват да представят художниците, желаящи да покажат творческите си търсения. И доказателството за това ще видите в следващите минути, защото днес ще имаме удоволствието да ви срещнем с четирима автори на четката. Ето накратко какво ви предлагаме в минутите до 19 часа. Доцент Мартин Иванов за новата си книга с автентични разкази на репресирани по време на комунизма бившите хора на концлагера на България. Художествената галерия в Русе представя изложба с рисунки на известния художник и карикатурист Валентин Георгиев. Перлата в оперетната класика «Графиня Марица» от Имре Калман оживява на русенска сцена от прочита на Александър Мутавчински. Юбилейна съвместна изложба откриха художниците Ралица Кирилова и Цветан Симеонов. В регионалната библиотека Диана Георгиева с артистичния псевдоним «Дилайт» представя абстрактна живопис. Новата си книга «Бившите хора на концлагер на България» представи в Русе доцент Мартин Иванов. Тя разказва за близо половин милион българи, принадлежали или просто обвинени, че са били част от стария монархофашистки режим. Преминали през кошмара на чистките, изселванията и пулсиращите една след друга вълни на репресии и дискриминация, остатъците на недоубитата буржуазия са заключени зад телените ограждения на една нова концлагер на България. С течение на времето, бившите вече хора са принудени върху руините на предишния си живот да изградят своите нови биографии, да оцелеят. Именно тази адаптация на репресираните и трудното им битие в новата комунистическа държава са в центъра на изследването на доцент Иванов. Бившите хора на концлагер на България са една голяма група от хора, мъже, жени, деца, които попадат в тази втора категория на хората в България след 9 септември 1944 година, осъдени да носят кръста си на представители на бившия режим. Сред тях, както има индустриалци, банкери, финансисти, политици, но има и много случайно попаднали хора. Хора, които са попаднали там в резултат на завист, на злоба, хора, които имат нещастието да имат завистливи съседи или пък роднини, с които имат имуществени проблеми или не споделени любовни авантюри. Има много сърцераздирателни истории, които някак си персонифицират и превръщат тези чисто идеологически клишета в едни доста балкански така, модели на поведение, при които всеки се опитва да разчисти личните си сметки, такива каквито си ги е представил, с хората на бившият режим. И по този начин, ако можем да се доверим на така, доста условните цифри, става въпрос за една група от поне половин милион българи в една България, която е не много по-голяма от днешната. Става въпрос за България от между 6 и 7 милиона. Така че в никакъв случай не е тривиално количеството на така наречените бивши хора. Разбира се, те минават през различни кръгове на ада, различен интензитета на репресиите, на дискриминациите, но като цяло всичките до края на режима, до края на 80-те години са третирани именно като бивши хора, като хора на бившият режим, хора с това клеймо и с тази дамга. Книгата е плод на близо 10 годишно изследване. Авторът се е доверил не само на документи от архива на комисията по досиетата. Очевидно е, че ние имаме нужда от лични истории. Истории на хората, които са минали през този ад. И моята основна цел беше да събера такива разкази. Да събера интервюта, да намеря публикувани мемуари, дневници на хора, които са минали през Белене, но и не само. Защото ние някак си представяме най-тежките форми на репресията. Белене, убийствата по 9 септември, Народният съд. Но всъщност има различни други, много по-финни, много по-мъчителни форми на дискриминация и на репресии, които тези хора са били принудени да споделят в ежедневието си в един дълъг период от близо 45 години. В хода на изследването, доцент Иванов е впечатлен от гордостта и силата на хората, подложени на тежките репресии. С помощта на книгата той дава дума на оцелелите свидетелства от бивши хора, за да се чуят колкото се може по-силно техните заглушавани доскоро гласове.
Русенският художник Валентин Георгиев подреди изложба с карикатури в художествената галерия в града. Те са включени като илюстрации към книгата с афоризми Сол и пипер на известния русенски изследовател Хачик Левикян. Валентин Георгиев разказва, че когато получил поканата да направи илюстрации към сатиричната книга на Хачик Левикян, не се поколебал нито за миг. Афоризмите на автора били толкова ясно формулирани, че самите карикатури се появили в съзнанието на художника веднага. Това е един микс от емоции. Някои от нещата са тези, които той е написал, някои, които са... аз съм се преживял някои от тях самия. И за това така ми е много приятно и интересно. Как да кажа, и тук искам да акцентирам върху този момент с черно-бялата зала, където почти нещата са камерни, малки, не се виждат, обаче няма цвят. Но когато всъщност влезеш вътре и се загледаш навсякъде, може би силата е някъде другаде. Просто в самата концепция на всяка една от рисунките. Двамата автори не се срещат за първи път. Това е втората книга, която издават заедно. Никога не е имало момент, в който той казал, бе, това нещо някак си не ми харесва или аз не го възприемам. И да ги казал, о, окей, точно така го виждах. Значи, може би прочитът ми е бил правилен, пък какво означава правилен в една сатира? Нали? Тук е момента да се възползвам, за да кажа, че наблюдавам как делят карикатуристите на възпитани и невъзпитани карикатуристи. Което би следвало да ме кара, тъй като аз съм от групата на възпитаните карикатуристи, не знам защо никой не ме е питал. Според Хачик Левикян, заглавието на книгата «Сол и пипер» е една алюзия към Люди Чушки на Радой Ралин и Борис Димовски. Основната тема и съдържание е подигравката с невежеството на сегашното поколение. Хора, които просто не могат да боравят с думите, с изразите или подигравателно отношение към хора, които използват изрази, които не са на място, или изтъркани изрази. Това е една така лека ирония, да кажем, и достига до някъде и до сатира. Валентин Георгиев сподели и личните си наблюдения, че книгите, които имат хумористични илюстрации, са на изчезване. Действително това много неприятен момент. Всяка една държава си има сатиричен вестник. Ние в България си имахме Стършел. Четеше го цялата държава на времето и се радваше на Стършел. А сега вече Стършел почти го няма. Или го има в един такъв нисък тираж. А ние сатиричен вестник няма. Нямаме. И в един момент се чудя, викам, питам се ми работата, дали ние може би нямаме нужда вече от хумор. Той хумор е навсякъде около нас. Макар и не точно такъв, какъвто го искам. Затова и е много лошо да се задоволяваме с хумора, който ни заобикаля в наше време, твърди Валентин Георгиев. Себе се струва, че новото поколение трябва да се възпитава в една стара сатира, а то всъщност консумира само новата сатира и това не е добре като цяло. Изложбата може да бъде разгледана до 11 април. След броени дни на 14 април е премиерата на оперетата «Графиня Марица», постановка на Държавната опера в Русе под режисурата на звездата на оперетния театър у нас Александър Мотавчийски. Той е и нашият специален гост тази вечер. Благодаря ви, че приехте поканата ми, господин Мотавчийски. Аз ви благодаря за тази любезна покана и за вниманието към нашата предстояща премиера, защото вече за нас вълнението е доста голямо. Седмицата преди премиерата всички сме в трепетно очакване. Как ще бъде прият този наш нов спектакъл, нов прочит на вечната графиня Марица, обичана от толкова много поколения българи? Тя е създадена точно преди 100 да. Години. Това е някакво съвпадение, но както обичам да казвам, няма и нищо случайно. И се радвам, че този юбилей от написването на графиня Марица аз мога да го споделя тук с този нов спектакъл заедно с колегите от Русенска опера. И веднага искам да благодаря на директора на Русенска опера Пламен Бейков и на главния диригент Димитър Косев, който е и диригент на спектакъла, за любезната покана аз да бъда постановчик на графиня Марица. Ние за последно я видяхме на русенска сцена преди 6 години. Тогава постановката беше под режисурата на Марио Николов. Да, колега също от, да, от Националния музикален театър. Сега, любопитно ни обаче да разберем каква е вашата концепция за тази оперета, която я определят, и то съвсем заслужено, като перлата в короната на оперетния жанр.
приемайки поканата, аз си дадох сметка, че това не е непознато заглавие за така взискателната русенска публика. И въпреки това, въпреки че знам много добре така прочита на предната постановка, аз съм участвал, между другото, в тази постановка. Тя беше и в нашия музикален театър по едно време. Аз съм играл барон Жупан в тази постановка. Аз отново залагам на класическия прочит на заглавието. Но, разбира се, в този класически прочит съм направил едно леко намигане към моя любим герой барон Жупан. Тук барон Жупан в тази моя версия ще бъде, при него ще бъде този похват театър в театъра. Де факто един друг герой, приятел на главния герой Тасило, се представя за барон Жупан. Правят номер на графиня Марица, която се отнася доста надменно. Първата среща между двамата герои, доста остър сблъсък, още в самото начало. И двамата приятели решават да й направят номер, като нимия годиник, който тя си измисля, той наистина ще се появи и точно този Карл Стефан се преобразява в него. Това е нещото, което така залагам като един мой прочит или мое намигане към този мой любим герой, тази, Жупан. А вие преди 2 години като асистент режисьор и с авторска редакция тогава направихте една много провокативна постановка на графиня Марица в София, съчетавайки чарда, шоколад и рок-н-рол. Успешен ли беше този прочит според вас? Готова ли е публиката за подобни експерименти? Оказа се, че е успешен и че публиката прие много добре това наше виждане. Това беше идея на режисьорката Мариана Арсенова. Тя пожела сюжета, цялата сюжетна линия, целия времето на действието да бъде в 50-те, 60-те години на миналия век, а не както е по оригинал 20-те. Точно времето, когато се вихри рок-н-рола и моя приятел и колега Румен Бояджиев син направи едни прекрасни аранжименти, нови аранжименти на музиката на Имре Калман, като по този начин до един момент звучеше оригиналната музика на Калман, в един момент тя звучеше преаранжирана в ритъма на рок-н-рола. Въобще цялата визия беше по-различна. Тук, за съжаление, в Русе, всъщност не за съжаление, не ми е била поставена такава задача. Може би за в бъдеще може да опитаме с някое друго оперетно заглавие да направим един такъв експеримент. И имайки опита от София, знам, че трябва много точно да напипаш дозата на това, усъвременяване и въобще промяната в нещата на либретото и на музиката, защото така или иначе авторът, пишейки едно свое произведение, той кодира вътре своите идеи, своят замисъл, своята драматургия. Режисьорът, както и целият постановъчен екип, са длъжни да бъдат, първо да открият този верния код, да открият и да го пресъздадат по най-коректен и точен начин към публиката. Иначе, която в Русе е доста консервативна, бих могла да кажа аз, За мен не консервативна, за мен по-скоро взискателна и съм сигурен, че ако нещо бъде поднесено с вкус и с нужната доза и с нужните художествени критерии, качества, добри, мисля, че ще бъде прието много добре. Така че ще очакваме с любопитство един такъв баш бъдещ проект в Русе. Ще се радвам. Но вече казахме името на Димитър Косев, който е диригент на сега спектакъла, който ще видим. Работите заедно с хореографката Наталия Осипова. Прекрасна работа. Да, с диригента на хора Стелиана Димитрова Хернани, с сценографа Денис Иванов, художник на костюмите Яна Дворецка. Всеки един от тях професионалист в своята сфера. Щастлив съм, че работим с такъв екип, защото един спектакъл не е само режисьора или главният герой. Да, понякога казваме звездата на оперетата или звездата на еди какво. Нашият труд е екипен. И много е важен екипа, с който работиш и всеки какво влага и да сте на една вълна. Както обичам да казвам, за мен оперетата е приказка за любовта. Една приказка за
пораснали деца за любовта и тук, залагайки на този на епохата, в която е създадена оперетата, за която е писана епохата на действието, което си отговаря, за мен беше много важно и сценографията, и костюмите, всичко да бъде в детайли подчинено на тази епоха. И затова много съм щастлив, че и работя и с Яна Дворецка, която има такова отношение към историческия костюм, с Денис, който има едновременно и изчистен поглед към сценографията, но и когато трябва да се види някакъв детайл, той навлиза много конкретно в тези детайли. Сега съм приятно изненадан. За първи път работя с Наталия Осипова. Прекрасна хореография и русенци. Вярвам, че ще бъдат очаровани от танците, които тя в момента твори с балета и с артистите, защото ще видите, че нашите солисти по нищо няма да отстъпят на колегите си от балета. Същите тези солисти така нееднократно са споделяли пред мен, че за тях е много по-трудно да участват в оперета, отколкото в, може би, едни от най-сложните оперни заглавия. Може би им е било необичайно. Не бих какво казал, прави толкова трудно оперетата за нашите солисти? Може би това, че не са свикнали, че трябва да има говорни диалози. В оперетата има три компонента основни на оперетата. Това са говорните диалози, това е пеенето вече с него, те нямат проблем. И танците. И във всеки един от този компонент той трябва да бъде равнопоставен с другия. Не може едното да бъде за сметка на другото. Така че не мисля, че им е чак толкова трудно. По-скоро е било непознато, не са свикнали, но вече свикват. И има сериозна почва за развитието на оперетата те първа тук на русенска сцена, защото виждам с какъв жар, с какъв плам се работи и как се хвърлят вече доста по-смело. В Прилепа, ако така се опознавахме с тях, тук вече в Марица работи много с повече доверие един към друг. Да, и да се надяваме, че оперетата няма да продължава да остава в сянката на своята по-голяма сестра операта. Оперетата, на която вие се посветихте още в самото начало на вашия професионален път и съвсем обяснимо, може би, защото сюжета във всички оперетни спектакли е със щастлив край. Това по някакъв начин дали се отрази на вашето разбиране за живота? Да гледате с усмивка на случващото се около нас, да приемате по-леко нещата, които ни поднася живота. Защото вие толкова много спектакли оперетни имате зад гърба си. Да ви кажа, честно не съм се замислял, но аз наистина така гледам да протичат дните ми, така да тече работата ми, всичко да бъде с една лекота, наистина с жизнерадост, с повече усмивки, да няма много драми. Сега, на всеки човек му се случва какво ли не е в живота. Всеки има своите и хубави, и лоши моменти. Но първо не бива себе си да натоварваш допълнително с тях. Трябва всеки да умее по някакъв начин да изплува отново в светлината. Ако си попадал някъде, нещо лошо ти се е случило, трябва да се стремиш отново да изплуваш и да всичко да тръгне по-добре. Така и в общуването ти с хората трябва да бъде. Може би наистина оперетата при мен дава отражение в това, защото оперетата е един от най-жизнеутвърждаващите жанрове. След един оперетен спектакъл си тръгваш винаги зареден с красиви, положителни емоции, винаги с чувство за празник, защото сякаш в оперетата е кодирано това чувство за празничност. Винаги оперетата провокира възможно най-хубавите, най-светли, най-радостни чувства и преживявания в човек. Да, и ако мога да ви допълня, както казва Ангел Сладкаров, оперетата е от всичко по-малко, нещо за очите, нещо за ушите, па и за сърцето. Наистина, какво можем да добавим към тези го е казал, толкова да. Простички и верни думи. Добре, имаме още около минута до края на нашия разговор. Как да кажем, да поканим публиката русенската на този спектакъл? Защо не бива да го пропуска? 14 април.
с удоволствие. Разбира се, ще ги поканя. Въпреки че доколкото имам така някаква информация, вече билетите са почти на привършване. Това чудесно може само да ни радва. И аз по-скоро бих поканил русенци да следят много внимателно сайта на Русенска опера, информацията, която идва от Русенска опера за бъдещи дати на този спектакъл. Не бива да го пропускат, защото първо ще се заредят с много и празничност, и радост, и щастие, но за кой ли път ще видят, че няма никакви прегради, никакви предразсъдъци пред истинската, изпепеляваща чувствена, страстна любов. Всеки един от нас трябва да преживее поне един път в живота си една такава любов. А в сюжета на Марица това е основното. Да, както казва една от героините, думите са излишни, щом сърцата говорят. Добре, с любопитство ще очакваме този ваш режисьорски прочит на 14 април на Русенска сцена, 19 часа, Доходното здание. Благодаря ви за този разговор, за мен беше удоволствие. И аз ви благодаря. Юбилейна изложба на русенските художници Ралица Кирилова и Цветан Симеонов е представена в галерията на улица Борисова 6. Какво свързва двамата автори и кои са поводите за появата на тази изложба, вижте в следващите минути. Едно дългогодишно приятелство и споделяне на идеи. Така се ражда юбилейната изложба на Ралица Кирилова и Цветан Симеонов. Поводите са много, а вдъхновението дори още повече. Навършвам 70 години и същевременно 40 години творчески път. Преди 30 години точно, като офицер от българската армия, реших да се прибера със семейството си в Русе. И един ден, разхождайки се по улица Райко Даскалов, на дворче, виждам една галерия с чудесни картини. От тогава познавам творчеството на фамилията Кирилови. Когато отворя очи сутрин и видя в стаята имам 25 картини от различни автори, просто ми се напълва душата. Радвам се, когато влизат млади хора, защото това е все пак една надежда, но ми се струва, че намалява. Над 100 произведения на двамата творци разкриват богатия вътрешен свят както на авторите, така и на заобикалящата ни среда. Художниците са обединени от общия стремеж посланията им да достигнат до публиката, а те са кратки и силни. Събира на това, че виждаме някаква тема и се задава въпрос, абе това мога ли да го изразя по най-първобитния начин за комуникация рисуването? Решим ли този въпрос с можението? Ако можем да го направим, ние ще направим и разказа, който се опитваме в тази изложба да разкажем на нашите приятели от Русия и чрез вас на останалите почитатели на изобразителното изкуство. Бих им пожелала да си отворят очите към красотата, а не да мислят само за битовизма, за да се махне тая алчност, която в момента е завладяла, ми се струва, голяма част от хората. Трупане на някакви средства. Мисля, че това е излишно. Може и с много малко да се оцелява, стига душата му на човек да е пълна, да има топлина и обич в нея и да се стара и да зарадва околните хора. Гражданите на Русе, както и гостите на града, ще могат да видят изложбата до 17 април. Паралелна изложба, физически платна и онлайн. Това представя художничката Диана Георгиева, известна с артистичния си псевдоним Delight в новата си изложба «Черно и светлина». Изложбата беше открита вчера в регионалната библиотека Любен Каравайлов.
13 платна и 20 дигитални картини са включени в 8-та самостоятелна изложба на русенската художничка Диана Георгиева. Иновативният подход в представянето, както и различните техники и средства, маслени и акрилни бои, релефна акрилна паста, метализирани бои, УВ маркери, са част от причините самата авторка да определи изложбата си като черна, цветна, нестандартна. Различното в тази изложба, освен че са два типа дигитални картини, в предишната имаше и рисувано стъкло, имаше и рисувана керамика. Тук съм наблегнала наистина само на тъмен фон и ярки цветове. Като си има предвид, че изкуството няма граници и не обичат да му бъдат поставени такива, мисля, че всеки един начин да отворим съзнанието си е добре дошъл. Решението да работи върху черни платна е предизвикателство за Дилайт. Стремежът за постоянно предизвикване на себе си и промяна е в основата на нейната творческа работа. Откровено мога да се определя като вятър, който не иска да духа винаги в една посока и на едно и също място. Т.е. за мен винаги е важно да се променям сама за себе си, за да се чувствам удовлетворена. Една от скритите ми цели всъщност е да повлия на артистичното възпитание на моите деца и на тяхното поколение. Защото примерно техните съученици може би няма да дойдат на тази изложба, но по-вероятно е да отворят онлайн изложбата, която ще бъде на онлайн списанието. И затова се опитвам да достигна до различни видове публики по различните медии. Желаещите да видят изложбата могат да го направят в регионалната библиотека Любен Каравелов в Русе до 19 април, както и онлайн в списание Картини с думи и багри. Така завършва днешната ни среща. Благодаря ви, че ни гледахте. Надявам се да го направите идния вторник по същото време. До тогава!